Да, Александър. Получих проекта, отвори го. Да, добре е, че фондацията осигурява финансирането. Кога се прибираш? Аха. Премиера на 23-ти. Ще видим. Ало, тук стана нещо, не те чувам. Ало. Отваряйте! Моля ви. Свалете стъкло! Отваряйте по-бързо! Сега какво? Нещо няма ли да кажеш? Коя си? Каква си? Аз съм, нали знаете? Нали знам? Какво да знам? Откъде да знам? Пъхва се някаква в колата и после аз трябва да знам. Коя си ти? Знам ли? Знам ли, че няма да извадиш нож? Няма да го направя. А много благодаря. Значи трябва да съм щастлив, че няма да ме убият. Съжалявам, изпуснах си нервите. Какво става? Нищо ми няма. Само не спирайте, моля ви. Ето, оправим се. Ето, оправим се. И защо дойде в колата ми? Чакай! Къде тръгна? Къде те закарам? Не смея да се прибера от дома, страх ме. Аз си помислех, че вие ще ме поканите. Хайде, върви. Поне да се запознаем. Доротея. Антон Хон. Знам. Моля. И какво знаеш за мене? Всичко, живеете съвсем сам. Браво! А това откъде го разбра? И какъв беше този полицай? Тебе ли те търсиха? Не чухте ли?
Кажи ми за взрива. Ти явно знаеш нещо. Много е красиво. И сега какво? Не е ли много стар? Само на 100 години. А пък е свирено на него. Ще ми посвирите ли? Как така да ти посвиря? Аз да ти посвиря. Нещо малко. И какво искаш да ти посвиря? Котешкия марш. Котешкия марш го знам. Добре. Дами и господа, Котешкия марш в изпълнение на маестро Антон Хорн. Това е нещо друго. Гори, пари ми. Така ли? Сега не знаеш да ми кажеш какво има и вътре. Ноти. Александър Шварцман, Прометей. Как така, Александър? Не се приближавайте. Не се приближавайте. Не съм направил нищо лошо, не се приближавайте. Ще викам. Не ме докосвайте. Ти откъде разбра? Това никой друг не го знае. Не знам какво значи това. Не, ще се оправим се. Само не лекар. Просто знам, аз не съм съвсем като другите. Малко съм луда. Не знам кой е Шварцман. Кой ти каза, че не си съвсем като другите? Моята лекарка, доктор Юлия Берг, живее в психиатрията. По това време е заключено и затова няма как да се прибера. Значи си съвсем като другите. Щом те пуска да излизаш. Не си избягала? Не съм. Но все пак имам пристъпи. Раздвоение на личността. Това е. А сега оправи ли се? Да. Аз и сега ще дойда. И какво беше това с Шварцман? И с Прометей? Не знам. Може да съм го видяла или да съм чула нещо. Не разбирам всичко, което прави. Знам, че искате да ме питате още много неща, но сега не съм готова да ви отговоря.
Професоре. Антон, ще правим спектакъл за светлината в музиката. Какво беше това с нощи? Нещо в вестниците? Не съм ги чел. Фондацията Приятели на музиката ни дадоха... Канат ви, когато ви е удобно. Новото произведение на Александър. Ние не се познаваме. Музиката Какво да кажа? е естествено продължение. Той къде е работил? Чужбина. Той е новият директор на фондацията. Прометей отдавна влязал в историята на музиката. Грях и изкупление. Прометей и Исус. Грях и изкупление. Прометей и Зевс. Местро, да ви представя директор на фондацията. Христос и Пилат. Аз съм съгласен. Вие се разберете. Сигурен съм, че ще ви хареса. В събота. Ние вече се разбрахме в 11 часа. Малка изненада. Добре. Ние често ходим там. До скоро. Когато ви слушах за първи път, ми направи впечатление вашата логика. Логика в музиката. Във вашата музика всичко е точно пресметнато. Искате да кажете, че може да се докаже? Едно време харесвах повече литературата. Но тя не е съвършена като музиката. И какво сте учили? Първо завърших филология. След това философия. Но думите са груби, изхабени, даже опорочени и най-вече точни. Да се потопиш в музиката е привилегия само за този, който може да се докосне до нея и да довърши започнатото. Музиката, която аз изпълнявам, искам да кажа, не изпълнявам аз. Тя ми е дадена, идва отгоре. И аз дори не знам как движа палката. Не съм сигурен, че движа аз самия. Само ръката е моя. Аз съм единствено проводник на чужда воля. Единствено у мен остава част от емоцията. Някой друг вместо мене движи. Какво се случи онази вечер? Нищо. Взрив. Да. Музиката помага във всичко. Когато работих в чужбина, имахме интересни наблюдения и правихме опити върху най-разнообразни индивиди. Създавахме ги и мислихме, че ги държим в ръцете си. Но те се оказаха различни и в един момент станаха неуправляеми. Не казват какво искат, нито пък какво не искат. Знаем само, че са готови да умрат всеки момент. И това е най-страшното за нас. Защото тяхната смърт е и нашата.
Професоре! Тук съм. Винаги забравям колко е високо при вас. Рядко слизам горе от небето. Как сте? Като на 79. Ще дирижираш Прометей. Но по-различен, много по-истински от стария Прометей, който дирижираше баща ти. С нова музика. На свой приятел. На мой приятел, да. Грях и изкупление. Прометей и Исус. Нали за това си дошъл? Няма изкупление без грях. Ти знаеш това. Не, аз съм дошъл, за да науча нещо за музиката на Александър. Виж колко интересно. Исус е човек, за да умре на кръста, и Бог, за да възкръсне. А какъв е Прометей? Титан, полубог. Основната тема на Аз дойдох да живота. чуя нещо за музиката на Шварцман, професоре. Голяма е суетата на смъртните, а още по-величествена е суетата на безсмъртните. А дали Прометей е суетен? Мога да мина някой друг път. Ало? Кой? Доктор Берг. Не ми говори. Да. Кажете. Добре. А това наистина сте вие. Аз си мислех, че тя пак се измисля. Не, стойте. Стойте. Явно Доротея ви е стреснала. Вие ме извикахте. Наблюдаваме от 5-6 години леки пристъпи на шизофрения, чете много, но от 5-6 месеца няма никакви рецидиви. На какво се дължи нейната болест? Само секунда. Да, слушаме. От какво се оплакват? Аз съм при вас. Значи са ви довели? Вие... Искате ли да видим дали Доротея не е в стаята си? Елате.
13 години кола е сгазила баща и пред нея. После Чичо и посегнал. Важното, че сега е много добре. А защо не я спишете? Къде да я пратя? Водя като научен експеримент. Вече работи тук. Работи? Да, но бих искала да ви помоля. Дали не бихте могли да й намерите нещо по-подходящо? Не виждаш ли, че водата в шепите ти е мръсна? За Доротея сънищата са много важни. Аз ги записвам, така следя състоянието й. Затова трябва да я виждам постоянно. Пък и пише и книга. Доротея, къде е? Тя ще ви звънне. Имаме ви телефона. Какво да ти кажа за музиката на Шварцман? Че не става ли? Да ти не го ли знаеш? Не, нищо не казвай. Нищо. Суетене. Иска да се мери с Скрябин. Това е цената да работиш и да си извеждате по цял свят. Всяко нещо се плаща. Тя сигурно не е негова. Знам, че не е негова. И може да са му написали. Той даже не знае каква музика са му написали. Извинявайте, професоре. Ало. Кой? Ти ли си? Добре, идвам. Сега се връщам. Здравей. Здравей. Гледате ме така, сякаш... Ти други дрехи нямаш ли? Не искам други. Как така не искаш? Не. Моля ви, това е... Как така не, моля? Започваш работа, разбрал съм се с доктор Берг. На къде ме водите? Професоре! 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 Тук съм, горе. Води ви помощница. Здравейте. Здравейте. Рядко слизам долу, защото после трудно се изкачвам до небето. Аз ви оставям. Антон, къде бързаш? От бързане няма да ти остане време да живееш. Почакай. Искам да ти кажа нещо. За Прометей ли? И за Прометей. Какво ще кажеш за директора на фондацията? Внимавай с него. Ела, Доротея.
Исак Давидович щял да ме научи да чета нотите. До, ре, ми, за да разбирам какво преписвам. Той мен ме е учил. Да преписвате. Аз днеска преписах цели 2 страници. Кой знае какви хора са ги писали. Има някакви имена, но не ги знаеш хората. Какво ще кажете? Какво ще кажеш? Какво ще кажеш? Ще мога ли да разкажа това до вечера на доктор Берг? Не, няма да може. Няма да можеш, защото тази вечер няма да се прибираш. И утре вечер няма да се прибираш. И въобще няма да се прибираш там. Оставаш тук. А доктор Берг знае ли? Доктор Берг знае и е съгласна. И ще мога да ходя при нея, когато си поискам. Защо ще поискаш? За да й разказвам сънищата си, така трябва. Затова може. За какво ме повикахте? Тя е изключително момиче. Изумителна. Само дето... Само дето какво? Хайде казвате, че няма време. Пише други ноти, не тези, които ви казвам. Сбъркал е, нормално е, всеки може да сбърка. Не. Какво не? Всеки може да сбърка някоя нота. Не някоя. Музиката е съвсем различна. Как така различна? Така, тя пише едни ноти, а става друга музика. Това е невъзможно. Да, така е. Тя иска да има своя музика. Тя пише своята си музика. А каква е нейната музика? Не зная каква е тази музика. Във всеки случай тя е по-хубава от предишната. Не знам дали е нова. Аз вече я чувам. Музиката. Много е красива. Здравей! Твоят професор Исак Давидович ще ме умори от смях. Днес ме накара да му разказвам за музикалните инструменти и кой какъв цвят има. И ми даде партитурите на Шварцман. И ти даде партитурите на Шварцман? Да, и ми каза да ти разкажа за цветовете,
и да е за това, което и да ги препиша. Ти да ги препишеш. Остави ме, моля те. Антон, аз чувам музиката. Преди я четях, а сега я чувам. С истински звуци. Всеки инструмент по-отделно и всичките заедно. И някои от тях не знам как се казват, но ги виждам като цветове. И само исках да ти кажа, че виждам един мъж, който много прилича на теб. И едно такова слънце. Виолетово, сиво-виолетово. Но много е пръснато в главата ми. И после виолетовото преминава в синьо. Но такова синьо не съм виждала. И може би такова синьо има горе, на небето. И до кога смятате да я лекувате? До когато трябва. Не знам за вас, но тя не бива да се привързва прекалено много, защото после раздялата ще е твърде болезнена за нея. Има други неща, които ме притесняват повече. Ако това е нейната телепатия, такива способности се крият във всеки човек. Ето, например, аз мога да ви кажа какво си мислите в момента. Шегувам се, разбира се. Вижте, времето на електрошоковете отдавна отмина, така че ако това ви интересува, но ако искате... Да, слушам. Добре, нямах намерение да ви плаша. Тя предлагала ли ви някой път да летите? Как да летим? Като птиците. Това е една от нейните натрапчиви идеи. Вие не сте ли сънували, че летите? Ако ви предложи, няма нищо страшно. Така и вие ще можете да надникнете вътре в нея. Вие май се оплашихте. Дали не го правя нарочно? Вече съм сигурна. Никога няма да минете бариерата. Каква бариера? Не ви разбирам. Май забравихте за какво сте дошли. Елате. Елате да се подпишете. Нещата на Доротея. Това, което си мислиш за мен, не е истина. Ти наистина не можеш да четеш мислите ми. Не знам, понякога, много рядко. А това с нотите, как става? Не знам, просто се появява в главата ми. А доктор Берг говорил ли ти за телепатия? Да, и сме правили някои опити, но то не става по волята ми, става съвсем внезапно. Тук има някаква грешка. Партитурата е... Ама тази музика не е вашата. Ако не сте разбрали, това е музиката и това е партитурата. Ще има и балет. Започвайте.
Обади се Шварцман. До затвори. Да потанцуваме ли? Тук няма оркестър. И какво от това? Маестро, добър вечер. Явно ви е харесало това място. Искам сега да ви поканя отново. Предполагам, имате нужда от това. Благодаря за поканата, но не съм сигурен. Вземете и някой друг, ако искате. Виждам, че сте сам. Сам. Нужда. Защо ме извикахте? Вие отново сте тук при мен. Антон Корн. Това не е моята музика. Да влезем вътре. Да се скрием. Добре? Щом така смяташ?
Аз нямам какво да крия. Да, не е лошо мотивчето, но това всъщност няма никакво значение. Тук става въпрос за други неща и ти го знаеш много добре. Не знам, можеш да ми кажеш. Така ли? Мога. Става въпрос за пари и за твоето място. Що не си съгласен да направиш това, което сме се оговорили? Добре. Виж кой, и на мен много неща не ми харесват. Обаче не решаваме сами, нали? Добре. И какво ще стане, като не го направя? Даваме ти една седмица, за да размислиш. Да, ти си великолепен диригент. Един от най-добрите. Това го знаем обаче ти, аз и още 3 души. Най-много. Всички останали вярват на това, което им кажем ние. Какво си въобразяваш ти? Може да спреш каквото си искаш, така ли? Къде се намираш? Нещо много се самозабрави. Никой няма да ти позволи това. Ясно ли? Никой. Не, приятелю, не. Веднага може да им посочим някой друг. По-великолепен от теб. Ясно ли? Ясно, разбрах. Разбрах отговорът ти. Добре. Фондацията ти гласува отпуск. Много си изморен. Приятна почивка. Не си се крил тук от малък. Имаш ли нещо да ми кажеш? Спомням си за историята с клоуните от цирка. Като бях малък, когато за първи път ме заведе на цирк. Бяхме само двамата. Майка пак беше заминала на някъде. Тя ми беше разказвала за клоуните, колко са смешни и забавни, със своите големи червени носове, малки шапчици, подвити обувки и широки панталони. Аз си ги представях и ги рисувах. И просто треперех да ги видя. Влязохме в цирка. Весело, шарено. Всичко беше както си го представях. Акробатите, животните. Изведнъж се появи един човек, който не беше той. Беше ужасно. Сега изпитвам това усещане.
Не е страх. Просто усещах, че отдолу има нещо друго, че отдолу има друг човек. А не знаех кой е. Излязохме си, ти ме изведе. А вечерта вкъщи аз дигнах температура и повръщах, просто защото знаех, че този човек е някой друг. А не знаех кой е. Да. Не казай нищо. Върви при нея. Това е най-доброто, което можеш да направиш. Върви. Не я остави да чака. Затвори си очите. Добре. Аз ще те изведа и ще ти кажа кога да дойдеш. Ало? Да, Александър. Да. Да, така е, не сме говорили. Но тук нещата ги решавам аз. И няма да приема никакви заплахи. Да, стига с тая фундация. Да, каквото и да ми струва. Мястото. Най-малко пък то. Не, казах не. Влизай и не си отваря очите. Направо, спри. Малко наляво, наляво. Наляво, наляво. Спри. Сега направо. Направо, малко наляво. Спри. Направо. Направо. Направо, спри. Сега наляво. Направо. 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 Спри. Отвори ги. Харесва ли ти? Днес я намерих. Има много красиви рокли и маски. Те са на майка ми. Ти си готов. Много съм щастлива. Такова нещо не се случва всеки ден.
Не дей да говориш, ти си изплашен. Извинявай. Не знам какво да кажа. Не разбра ли? Аз мога да разтеглям времето. И ти го показах. Показах ти го още първия път, когато полицай надничаше в колата. И ти го усети. Но и досега се боеше да ме попиташ. Аз разтеглих времето, за да ти дам възможност сам да вземеш решението си. Знам, че те е страх. Хващам минутата и задържам единия и край. Никой не може да я задържи. И никой не може да спре времето. А предният край върви напред. Но ти си я разтеглил и влизаш вътре в нея. И тогава усещаш тялото си. И губиш тежестта си. И плуваш. И се вглеждаш в лицата на хората. И за това време изживяваш много повече неща от уния отвън. Защото вътре времето е друго. И лицата на хората са други. И предметите са други. И гласовете им са други. Разтеглил си времето и го забавяш. Но вътре само можеш да вземеш решението си. И единствено това, което правиш сега, спира времето. Финалния акорд. И ти го знаеш. И сега ме остави. А кога ще бъде премиерата? И кога трябва да отидеш или да не отидеш, ако решиш, за да разберем? Това е нещо, което засяга само мен. А къде точно отиваме? Не знам. Тук ли си? Тук съм. Имам чувството, че съм бил вече тук. Че дори съм минавал по този път. Че са ми се случвали същите тези неща. Така беше, когато за първи път седнах на стария роял вкъщи. Все едно бях свирил на него. Много отдавна. И дори знаех къде са улющени клавишите и как запъва десния педал. Смешни работи. А исках да ти разкажа за историята с маските. Майка ми беше певица и актриса. И като пораснах, ме заведоха да гледам. Беше пантомима. Никога не бях виждал. Аз познавах всички, които участваха. Беше един мъж и 3 жени. Така. Завеста се вдигна и на сцената излезе мъжът. Силно гримиран, с бяло лице и трико. После се появи първата жена, после втората, после третата. Също така, силно гримирани, с бели лица и маски.
Аз започвах да изпитам все по-голям и по-голям ужас. Седях на първия ред. Можех да ги видя много добре. А не можех да позная коя е майка ми. Търсех отчаяно някакъв знак или белег от нея. И нищо. Избягах. Така и никога не я попитах коя беше тя, дали беше участвала. Просто я бях изгубил. Не казваш нищо за баща си. Страх ли те? Дали ми е страх? Не знам. Не знам. Аз все още не мога да се освободя от сянката на баща ми, който ме преследва навсякъде. Застанали на диригентския пулт, застава и той до мене. Баща ми беше голям диригент, но винаги ми повтаряше, че аз никога не мога да дирижирам като него. От малък ми повтаряше все едно и също. Ти никога не можеш да бъдеш по-добър от мене. Никога. И това продължава толкова много години, откакто него го няма. А кой е моят баща? Нищо от това, което се е случило, не се губи и нищо ново не се случва. Само ние с мисълта и желанието си предизвикваме нещата. Желанията ни са грешни, не постъпките. Ти познаваш ли този човек? Не знам. Може да съм го видяла. Не разбирам всичко, което правя. Не знам дали ме разбираш. Аз вървях, а той ме преследваше. Аха. Забравих, че трябва да разказва сънищата си на доктор Берг. Но съм сигурен, че в ръката си имал куфърче, което той трябва да ти предаде. А в него има... Знаеш какво? Аз ще измисля още по-интересен сън за твоята докторка и ти гарантирам, че ще влезе в книгата й. Ето, ето. Съня от твое име. Ти вървиш, а отзад те преследват. А ти си облечена как? С бяла шал на главата. С
с бял шал на главата. И ти дават куфарчето. И ти бягаш. И влизаш някъде, където са всички. Кажи къде? Високи колони. Всичко е обрасло в бурени. Ти вървиш и отгоре светлина. Капят капки. Да. И ти тичаш. И куфарчето е в ръката ти. И ти знаеш, че трябва да го поставиш където трябва. На премиерата. Театър. Не е в театъра. Това е нещо странно. Разрушено, отломки, бетонен саркофаг. Там ще бъде твоята премиера. Виждам те. Съвсем сам. Да, Александър. Да, на същото мнение съм. Не, няма какво да премислям. Естествено. Два, 3, 5 дена. Какво значение има? Това, което ще ти разкажа сега е нещо, което можеш да направиш, да ми помогнеш. Ако не го кажа сега, по-късно няма да имам сили. На никого не съм го казала, дори и на доктор Берг, но тя много добре го знае. Аз съм само една инкогнита. Тук сме само двамата. Виж колко е лесно. Аз ще падна във водата и дори няма да се съпротивлявам. Никой не знае, че съм тук и никой не знае, че съм с теб. Сложи си ръцете тук и не се плаши.
Много лесно ще ти бъде, само трябва да дръпнеш. Как загина баща ми? Сутринта на Коледа отиваме за палто. Аз съм на 13. А навън е замръзнал така. Капките са замръзнали. Ние ги газим, а те хрущят като очи. Майка ми веднъж ме накара да ям очи. Аз се погносих и знаех, че ще припадна. А баща ми лапна едното и се смееше. И ми го показваше в устата. Това е единия ми спомен от него. Ухилен, с окото в устата, между зъбите. Купи ми синьо палто с бяла якичка. И аз веднага си го облякох и се възгордях. И ходиме по улицата. И погледът му стана несвестен. И аз тогава видях всичко, което щеше да стане. Половин час по-късно той излита напред от инерцията, а времето е замръзнало. Аз вече можех да го разтеглям. Ръцете и краката му са разперени във въздуха, а главата му виси надолу, съвсем ясно. И ходим по улицата. И аз това кръстовище търся. И знам, и усещам, че колата наближава. Зелена, един такъв неопределен цвят. И търся кръстовището и виждам всичко. Натрупалия сняг, колата, която приближава и изведнъж нещо, което не се връзва и ще ти го кажа. Не знам колко време е минало в ходене и тъкмо започнах да си мисля, че всичко това са фантазии, че няма такова нещо. И го виждам. И не мога да откъсна поглед от него. Замръзвам. А баща ми стъпва на леденото блокче, както трябва. Колата се подава от светофара, както трябва. И е зелена и се приближава точно на където трябва, но нищо няма да се случи, ако няма кой да го бутне. Нали разбираш? Не знам как съм се прибрала от дома и какво съм казала на мама. Обаче лицето й стана чисто бяло, а очите й пусти.
И преди да стигна до умивалника, съм паднала на пода и съм започнала да повръщам нещо зелено и ужасно. До смърт ми се искаше да промуша търбуха на мама с нещо остро и отвътре да бликне цялата й вътрешна мърсотия. Толкова много ми се искаше, че ми се напукаха устните. И това е човека, да не мислиш, че е нещо друго. Ти казах всичко. Аз всъщност лапнах окото. Тежко ли ти? Трябва ли? Всичко сега преминава в теб. Не вярвай нищо, което ти казах. Нищо от това не е истина. То е твое. Искаш ли да ти олегне съвсем? Да. Ела. Изправи се и не се плаши. Няма да ти причиня зло. Подай ми ръката си. А сега погледни към небето. Трябва да свикнеш с него. И с онзи цвят, за който ти говорих, който никога не си виждал. След малко ще усетиш необикновена лекота. Все едно, че си се превърнал в въздух. Не говори. Ако го усетиш, само ми кажи да или не. Да.
Човек не може да бъде щастлив без да го е заслужил. Аз с какво съм заслужил? С мен. С мен, понеже си ми повярвал. Не се страхувай от мен, Антон. Там, където съм аз, няма да ти се случи нищо лошо. Имам да изкупвам още много неща и за това сега трябва да те пазя. Ало, доктор Берг. Казахте да ви се обадя. Как така? Грешен номер. Не може да бъде. Ало, клиниката ли е? Можете ли да ме свържете с доктор Берг? Доктор Юлия Берг. Няма такъв лекар. И никога не е имало такъв лекар. Добре ли си? Не знам. Ела.
виждаш ли тази скала? Тук е събрано всичко. Твоето минало, настояще и бъдеще. Какво става с мен? Ти не ме помниш. Беше малък. Баба ти те отгледа. Майка ти не позволи да знаеш за мен. Баща ти отсъстваше непрекъснато. Имаше много концерти и свой егоистичен живот. И след като ви изостави напълно, ти трябваше да поемеш своя път в музиката. Значи, ти знаеш всичко за мен. Повече отколкото ти самият. Още с влизането ти в консерваторията трябваше да учиш при най-подходящия педагог, който да те научи на това, което трябваше за твоята бъдеща кариера. Между другото, той и днес е твой любим професор. Всичко сте предвидели. Всичко. Ние никога не грешим, защото всяка грешка се заплаща. Антон Хорн, ти трябва да дирижираш премиерата. Защо? Защото нямаш друг избор. Правилата на играта са такива. Всичко дължиш на нас. Късно е да се откажеш. Това като заплаха ли да го разбирам? Не. Като условия за твоите успехи. Може би досега не си разбрал на какво се дължат те. Аз искам само да ти помогна. През всичките тези години съм те чувствал като свой роден син. И това е цената за предстоящата премиера, която вие организирате. Защо съм ви? Талантливият диригент не винаги разбира всичко, което има в музиката, която дирижира. Важното е да я чувства. Да й даде това, което друг не може. Това ни трябва. Получавайки тази ваша бащинска загриженост, аз трябва да служа като примамка във всички ваши хуманитарни дейности, които вие демонстрирате. Винаги в живота има една мишена, която трябва да бъде оцелена. Тя се създава. Да си звезда значи да си мишена, в която всеки се цели. Или може би си въобразяваш, че всичко, което си постигнал досега, е плод само на твоя талант. Не смятам, че си толкова наивен. Сега си давам сметка за моите спечелени конкурси, за стремглавата ми кариера. Браво! Нека продължим. Какво още трябва да направя? Кого още трябва да убия? Какво ще заповядаш? Кажи. Много ли е приятно да създаваш човешки съдби, които да унищожаваш
след като си го употребил, а след това да страдаш, потопен в музиката. Много затрогащо, няма що. Но аз няма да ви доставя това удоволствие. И понеже сме тук сами на скалите, няма ли да ме приковеш? Или първо трябва да дирижирам премиерата, да убиете когото трябва, а след това да се наслаждаваш на моето приковаване. Трябва да си голям циник, да манипулираш хората, да се гавриш съдбите им. Ти за това ли ме измисли? Ти от какво си направен? Ти кой си? Всъщност. Твоите думи не могат да ме засегнат. Всеки има своята мисия. Никой не може да ме спре. Искам да знаеш, че това ще бъде твоята премиера. Че това ще бъде твоя концерт. И ти, Антон Хорн, ще го дирижираш с цената на всичко. Ако не го направиш, ще бъдеш заличен и стрит от всякъде. И тогава никой няма да може да ти помогне. Дори и аз. Разбра ли? Това е нещо странно. Разрушено. Отломки. Бетонен саркофаг. Там ще бъде твоята премиера. Виждам те. Съвсем сам.
Вие? Радвам се за вас. Не сте забравили къде можете да ме намерите. Изглеждате чудесно. Чух, че музиката била невероятна. Най-доброто произведение на Александър. Несъмнено ви предстои блестяща премиера. Най-доброто произведение на Шварцман. Да, нали? Сигурно. Вдъхновението идва отгоре и то движи реката на Твореца. С тези глупости. Това са ваши думи. Тя къде е? Всички знаем, че сте работили над нея. Какво е станало с нея? Коя нея? С Доротея. Нали ти ми я изпрати? За какво ти беше тя? Къде е? Не разбирам. Не разбирам, а? Ти ли нищо не знаеш? Или я убихте? Кого сме убили? Защо я убихте? Какво ви направи? Нали ви трябваше? Ще ти докажа, че я има. Ще видиш. Защото има един човек, който ще каже цялата истина. И ти много добре знаеш кой е той. Той видя Доротея. Професоре! Професоре, къде сте? Не се качвай при мен! Чуваш ли? Не идвай при мен! Не се качвай! Махай се от мен! Махай се! Махай се от мен! Няма Доротея, Антон Хорн. Нали аз те доведох тук, не помниш ли? Трябва да понесеш съдбата си. Няма Не помниш ли? Няма никаква Доротея! Ти й каза името! Никога не е имало Доротея. Никога. Ти каза името й. Никога не е имало Доротея. Антон Хорн. Ти каза името й. Тръгваш ли?